Кандидатът за народен представител от 17-ти многомандатен избирателен район Пловдив област и народен представител в 49-то и в 50-то Народно събрание Кръстю Врачев се включи в мащабното събитие, с което политическа партия Възраждане откри предизборната си кампания за предстоящите парламентарни избори. Стотици членове и симпатизанти на партията от цялата страна се събраха, за да си пожелаят успех в предизборната надпревара, в която според социологическите проучвания Възраждане влиза като втора политическа сила. Българските граждани в момента са на прага да извършат много сериозен поврат в историческото развитие на България. След тези избори, в които влизаме с позиция, каквато никога до сега не сме имали, първоначална, втора политическа сила, ние отиваме с амбицията да ги спечелим. Защото в противен случай рискуваме да ни управлява поредната тройна коалиция на ГЕРБ, ДПС и ППДБ. Ние знаем, че хората са разочаровани. Знаем, че имат апатия. Не ги обвиняваме. Ако нямаше Възраждане, и аз нямаше да има за кого да гласувам. Затова създадохме нашата организация преди 10 години. Който не излезе да гласува обаче и по този начин подпомага ниската избирателна активност, на практика дава своя глас за или ГЕРБ, или ДПС, или ППДБ. Така че ако някой не излезе да гласува, на практика подкрепя унищожаването на нашата държава. Затова единственото нещо, което казваме, е много простичко в тази кампания. Стига експерименти. Време е за Възраждане. Ние имаме един основен враг. И нашият враг е апатията, нихилизма, отчаянието, безверието на една голяма част от нашите сънародници. Хора, които смятат, че нищо не се променя, че няма смисъл да се гласува, че всичко се повтаря, че резултатите са едни и същи. Нищо подобно. Това е лъжа, лъжа и пак лъжа. И ние много отдавна сме показали, че не правим компромиси с вижданията си, с принципите си и че винаги правим това, което трябва, пък да става каквото ще. Защото ние няма какво повече да губим, уважаеми сънародници. Загубили сме свободата си, загубили сме независимостта си, живеем обаче в общество, в което ни убеждават, че свободата е робство, войната е мир, което ни убеждава, че ако искаме да постигнем мир, трябва да имаме повече война, в случая с Украйна, в което ни убеждават, че гарант за нашата национална сигурност е чужда армия, а не българската армия, в което ни убеждават, че ако искаме да станем по-богати, трябва да се откажем от нашите собствени пари и така нататък, и така нататък, и така нататък. Абсурдо, абсурда. И всичко това нещо на нас се повтаря всеки Божи ден. Нас ни заличават като народ и като държава. Вече десетилетия наред. И когато ние кажем това, казват, че сме крайни. Нека така да бъде. Ако да обичаш родината си, означава да си крайен. Ние от Възраждане сме крайни. Ако да искаш България да е свободна и независима държава, означава да си краен. Ние от Възраждане сме крайни. Ако да защитаваш националните интереси с цената на всичко, означава да си краен. Ние от Възраждане сме най-крайните в тази държава. И ще бъдем такива, докато победим. Уважаеми сънародници, приятели, съмишленици, другари, имаме една единствена задача в следващите 30 дни. Да успеем да отворим колкото се може повече очи на повече българи, да ги събудим, да ги присъединим към множеството, което се бори с всякакви средства за свободата си и за независимостта си. Спечели ли Възраждане тези избори? Не България, не Европа, светът ще бъдат други. Защото Възраждане, уважаеми сънародници и приятели, е явление. Възраждане не се купува, не се продава. Възраждане е слава. Възраждане е честта на България. Да живее България! Купуването и продаването на гласове е престъпление.